Здравейте, пичове! Днес ще изтеглим двамата печеливши в играта и ще видим кой ще спечели двата комплекта. Лайта и Штукарския. Сега ще видим победителите. Имаше две условия, трябва да се абонирате, трябва да натиснете камбанката. Ще видим дали сте ги спазили и двете. И ето, започваме. Ето как избираме човек. Лоудваме коментарите тук. Сега се лоудват всичките коментари. Уха! Хе-хе, доста са. Тъка-тъка-тъка-тъка-тъка-тъка-тъка. Лоудваме всичките коментари. Избираме победител. Да видим кой е първият победител. Пика Уинер, готови ли сте, момчета? Цак! Симеон Тодоров. Браво, Симеоне! Удари! Сдрусах камбаната на слука и безсмъртие. Супер коментар, заслужаващ определено наградата. Браво, браво, Симеоне! Получаваш Штукарския сет. Не си писал, че искаш лайта. Получаваш Штукарския. Супер, сега да видим следващия. Готови ли сте? Айде да видим кой спечели лайта и да е писал и да не е писал, само то остана. И господин Люцканов написал ударил камбаната и той получава лайтовия комплект. Супер, може да ми пишете и ще си ги получи. Честито на печелившите, другите не се отчаивайте, съвсем скоро като направя 1500 абоната, пак ще има томбола за вас, надявам се с още по-големи награди. Така че, вие, които сте фенове на игрите, в момента тече много яка игра, ето може да я видите, може да спечелите 3 примамки, Warfans и 2 блесни на Pulse Pink, т.е. един от вас може да ги спечели. Който хване най-дългата штука за месец юни може да спечели тези 3 примамки. В описанието ще сложа линк и там ще видите какви са правилата на играта и как може да спечелите. Предстоят ни още много клипове и много интересни игри заедно в този канал, така че очаквайте неочакваното глупости. Те първо предстоят много интересни неща. Сейшелския сериал продължава, там ще има поне още 10 серии. Интересен риболов на Враждебна, на Панчарево. Още имам клипове от зимата, които не съм обработил още дори с колко правихме един интересен челлендж на лед. Те първо и очакват още много интересни неща. Въпросът е да имам време за да ги изгубя всичките. Имам над 30 папки с клипове, така че очаквайте. Чао! И не забравяйте. Абонирайте се и ударете... може и да не ударите лайк сета. Абонирайте се за канала, за да може да гледате интересните неща. Чао от мен и не забравяйте. Не изяждайте мечтите си, за да има какво да ловим.